През 1995 г. с подкрепата на КАФ Великобритания, 4 български организации създават Българския КАФ, Фондация Помощ за благотворителността в България, днес Фондация Because. През 1997 година, в отговор на тежката хуманитарна криза в България, Фондацията създава безкасова програма, която подкрепя хиляди хора да получат болнична помощ. Антикризисният фонд подкрепя и граждански организации. Като част от програма Демократична мрежа на Американската агенция за международно развитие, в продължение на 2 години Фондация Because управлява нова грантова програма с условие за 30% местен принос и обучава организации в цялата страна как да срещнат първите си дарители. През 2001 година започва първата програма за редовно дарителство от работното място. Днес тя набира над 22 000 евро месечно от индивидуални дарения за повече от 120 организации и фондове. Същата година фондацията издава "Социалната ангажираност на бизнеса", първата книга на български език за корпоративна социална отговорност. Започват срещи и обучения за бизнеса. В следващите 25 години повече от 60 фирми разчитат на Фондация Because за разработването и експертното и отговорно управление на техните корпоративни програми. Отново през 2001 година Фондация Because създава 3 собствени дарителски фонда – екологичен, здравен и фонд за хора с увреждания. Днес фондовете са 9 и подкрепят десетки организации и хиляди хора. От първата кампания за данъчни облекчения за дарителите, стремежът към по-благоприятна среда за гражданските организации и дарителите е неизменна част от работата на фондацията. През 2005 година, заедно с Фондация Сирак, Фондация Because стартира фонд за стипендии "Готови за успех". С много верни дарители и като кауза на Деня на благодарността на Американската търговска камара, фондът годишно подкрепя над 120 отлични ученици и студенти без родители. През 2007 година, заедно с Българския дарителски форум, Фондация Because основава DMS – единен дарителски номер 17777. Днес, 11 милиона и 300 хиляди евро по-късно, DMS е платформа с възможности за онлайн даряване и месечен абонамент и остава единственото място за дарения с SMS-и. От 2010 до 2024 година Фондация Because представя и организира дискусии върху Световния дарителски индекс на КАФ. А при прерастването му в Световен доклад за дарителството през 2025 година става национален партньор в подготовката му. 2011 е първата година, в която раздадените дарения надминават 1 милион лева. За 30 години фондацията разпределя 27 милиона и 800 хиляди евро. Център Ринкър стартира през 2014 година с финансиране от КАФ Америка. Развива авторски обучителни програми и организира 15 акселератора за стартиращи и напреднали бизнес проекти в обществена полза. В тях се обучават 200 екипа, а 65 получават финансиране от 308 000 евро. Фондация Because става член на европейската мрежа Giving Europe, за да помага на български организации да набират дарения през граница. През 2015 година фондацията премества онлайн даренията и кампаниите от сайта си на отделен уебсайт – платформата.bg. Фирмите и служителите им вече имат алтернатива на дарителските кутии в офиса. През 2018 година Фондация Because става национален координатор на световното движение Giving Tuesday и популяризира дарителските каузи и щедростта като част от всекидневния живот. През 2020 година Фондация Because създава фъндрейзинг акселератор за граждански организации с подход и методика, повлияни от бизнес акселераторите. В досегашните 7 издания Because помага на 90 организации да ускорят успеха си в набирането на средства. След 2020 година България преживява кризи, които променят всичко. Пандемия, поток от бежанци, пожари, наводнения, земетресения в съседна Турция. Фондация Because помага на хората на първа линия и на най-засегнатите от бедствията. През 2025 година Център Ринкър създава Академията за инвестиционна готовност за социални предприемачи с вече валидирани бизнес идеи, за да ги подготвят да привличат инвестиции.
Академията е продукт на участието на фондацията в няколко международни проекта за насърчаване на социалните иновации. Днес, в 2026 година, едно е сигурно. Фондация Because не спира да работи, да създава и подобрява програмите си. С приятели и партньори и с непоправим оптимизъм.